Дарение от Lions Club Велико Търново мъже получи очното отделение на многопрофилната областна болница за активно лечение доктор Стефан Черкезов в Велико Търново. Сумата, с която изцяло е оборудвана болничната стая с санитарен възел, възлиза на близо 20 000 лева. Преди две години ми се обадих още по време на пандемията, че са решили Lions Club мъже Велико Търново да направят дарение за очно отделение в мобайл доктор Стефан Черкезов. Да се избереме ние какво ще от това дарение, какво искаме. И ние решихме да се направи нещо, което ще се използва от пациентите, защото друго няма смисъл. Една тази, всъщност, VIP стая, която е с санитарен възел, в началото беше само стая с 4 легла, няма баня, няма туалетна. Имаше едни прозорци тук на стените, които бяха отцветени, по-рано е било детско отделение, отцветени в бяло да не се вижда от едната в другата стая. Но условията не бяха никак добри. И те изчакахме да мине пандемията, защото 4 пъти отделението беше затварено по време на пандемията, беше COVID и каквото имаше. Ремонтите не са правени отдавно, но каквото имаше по време на COVID-а съвсем се разсипа всичко, дезинфектанти и така нататък, както и да е. След като мина пандемията, вече се свързахме с тях и решихме да се направи ремонт на една болнична стая. Те държаха в болничната стая да има задължително баня и туалетна. Това беше така доста голям проблем, докато стане, защото трябваше да се осъществи връзка с канализацията на долния етаж, трябваше от душник да се направи доста труд и средства вложиха, за което най-вече искаме да благодарим на господин Шербетов, който той осъществи всъщност ремонта с негови работници. Абсолютно всичко той си направи. Да, с строителни работници, материали, всичко абсолютно, ние не сме се занимавали с нищо. Всичко беше перфектно направено, много бързо беше направено и това. И сега, стаята си, да, две легла са, може и самостоятелно да се ползва, има си един, нали, самостоятелен санитарен възел, има желание за, имаме още една VIP стая, пак дарение от пациент. Има много желаещи и за двете. Пациентите, които преминават през отделението по очни болести, за година са близо 1200-1300 човека, посочи още доктор Миланова. Най-често оплакванията са възпалителни процеси, съдови заболявания, травми. Най-много операции са направени за катаракта, каза още доктор Миланова.